Чортовен. А къде живееш? В една къща в гората. И на колко си години? На 4 години и половина и сега ще ставам на 5. Каква е твоята играчка? Дръжката. Ще ни покажеш ли как си играеш с нея? Да. Хайде. Какво друго ще ни покажеш? Главата надолу. Добре, хайде. Супер! Друго какво можеш да правиш? Да скачам от дивана. А кълбо? Да. Хайде, покажи ни кълбо. Супер! Сега ще скачаш ли? Да. Хайде. Готови. Старт. Супер! Какво друго можеш да правиш с дръжката? Да карам скейт. Хайде, покажи ни как караш скейт. С дръжката ще ни покажеш ли как караш скейт? Да. Хайде. Трик мога. Хайде, покажи ни един трик. Добре. Какво друго можеш да правиш с дръжката? Не мога да... Не мога да... Можеш ли да се въртиш? Да. Хайде, покажи ни как се въртиш.